Бяхме много, много. А ние всички сме в едно голямо семейство, защото днес вие вече сте учения. Още един път казвам, че ние сме първи бекла, за това е нашата класна стая. Вижте какво благопразнично весена. Дали някой може да каже случайно, може ли някой да прочете какво е написано тук? Има ли някой, който ще се представи? Знам, че всички сте ходили в подвителен клас. Поне купичките знаете. Много често има и дечица, които са научили вече. Поне да прочитат някои люди. Кауяча, ти можеш ли? Добре, ето това тръгвате на училище. Това ще бъдете първокласни, за да се научите. Да, ние основната ни задача ще бъдем с вас да научим буквите, за да се научим да четем и пишем. А на дъската пишем на добър час или деца. Нещо после в един момент ще ви питам нещо друго, съм сигурна, че ще се справите с тази задача. Така, с някои от децата се познаваме от подготвителен клас и те по мъжбу са също. С други се виждаме за първи път. Много важно е, деца, да станете приятели. Приятелството е много важно, за да си помагате и да се подкрепяте и заедно да преодолявате трудности. Понеже наистина ще бъдем заедно от сега нататък, искам още от първия час да се опитате да приемете своите нови другарчета като приятели. И ще направим една игра, за да се опознаем. Всеки един от вас ще стане, ще си каже името. Сега Димитров ще му даде едно човеченце, на което е написано името. Ще ги залепиме там на дъската да направим едно процент, приятели. Хайде, миличка, представи се ти на своите нови приятелчета, как се казваш? Ще казвам Тихомира. Добре, Тихомира. Това вече разбрахме, че... Кажи си името, моето момче. Обърни се към децата, за да разбереш. Сами. Кажи Дилма, как се казваш? Аз се казвам Мони. Мони. Имаме в класа две братчета, Мартин и Светлин. Те сега ще ви кажат кой кой е. Си ти силно как се казва? Аз съм Светлин. Аз съм Мартин. Сега ще ви кажат кой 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 кой. Сега и другото му центре да се
Да, изи как се казва, особливиш. Да, това са четирима петокласници, на които съм била клас на 4 години. Ни прекрасни, мъчезарни и много умни деца. И много им благодаря, че те ни помогнаха тук за украсата на класната стая, за нашия празник. Знам, че съм ги могли да читам на тях. А това е... Аз се казвам Мари. Случайно някой от вас, как се казва,
но вашите нови приятели, които ще ви дадат знания, които ще работим всеки час, това са вашите учебници. Ето тук, в това комплектче съм сложила буквара, четанката, математиката, родния край, музика, изобразително изкуство, домашен бит и техника. Ще се занимаваме с различни неща, които ще ви бъдат забавни и интересни. А сега моите ученици-пътокласници ще ви ги представят новите ваши приятели, учебниците за първи клас. Аз съм вашето букварче, мило, вярно, грижливо другарче. От мен АБ-то ще научите и много-много ще получите. Аз съм на букварчето по-голямата сестра. Читанка се наричам, децата най-обичам. Крия стихове чудесни, приказчици интересни, гаданки нелесни. Почнеш ли да ме четеш, върви ще попълзваш. Аз съм математиката слабо, крия трудните задачи, но не се по-шива начин. Ако тръбиш се и слушаш в час, ще ги решаваш в мъртокласа. Математиката редко, всеки може да лети, че е служба на човека, на големите мечти. И моята мисия е много важна. Край се казва Марс. За родината разказвам, разкривам красотата всеки час. Много часове и музика звучи, песни, чудесни танци, интереси. Обещавам ви деца, че ще казвам да се оба. Аз съм музика, сега аз наречен и децата ме научи. Ние сме приятели добри, работим с четки и бои, ножички и лепила. С нас винаги настъпва време за игра и забавление. Домашен бит се казвам аз. Изобразително изкуство аз. Най-накрая настъпи деня, цяла сутрин от радост треперя. Първи клас съм и всеки видя, колко много пораснах от вчера. Имам чанта, най-после и аз, няма страшно, че тяло ме скрива. Не е леко да си първи клас, но се чувствам безкрайно щастлива. Първи клас, хей, вече съм първи клас. Не ми се сърди, нямам време за тебе да мисля. Но почакай до лятото ти, ще играем колкото искаш. Други грижи си имам сега, не тъгувай, радвай се с мене. Аз пораснах и не на шега, почна моето училищно време. Първи клас.